водна криза обхваща страната, увеличават се населените места, които са засегнати от липсата на вода. Какви са причините за безводието и как можеше ли по някакъв начин да бъде избегнато? При мен на гост е инженер Иван Иванов, председател на Българската асоциация по водите. Здравейте! Здравейте! Благодаря. Кажете за ни причините. Защо стигнахме до това безводие в толкова много населени места в цялата страна? Говорихме си с вас тук в студиото преди да започне ефира. Колко много населени места? Над 200 или вече колко станаха? Ами то всеки ден на цифрата се мени, но нека да кажем около 200 населени места са в режим на воден режим. Не е изненадващо. Очевидно е, че тази година природата ни доставя по-малко ресурс, а ние използваме повече, но ние използваме повече, защото не сме рационални и не сме пестеливи. Не може да си управляваме водните ресурси. Очевидно. Какво имам предвид? Голяма част от тези водни ресурси, които се съхраняват в язовирите или които черпим от подземни водоизточници, всъщност се пилеят по трасето, докато стигнат до консуматорите. Това е известно от десетилетия, но за съжаление през годините не се правиха необходимите инвестиции. Отначало нямаше средства, после се осъзна, че са необходими средства, защото тази система е консумира големи средства, за да бъде поддържана, но трябва не само да се инвестира на парче, трябва да се инвестира разумно и по предварително направени планове. Европейската комисия, тази, която ни буташе в посока това да си направим такива планове, така наречените регионални прединвестиционни проучвания, където се описват всички проблеми и се написват мерките за подобряване на водоснабдителните системи. Тук се фокусира малко във водоснабдителните системи. Ние ги правим плановете, но за съжаление не ги изпълняваме по начина, по който ги правим. Или даже и малко подхождаме повърхностно, само и само за да усвоим средствата от европейските средства. Подобна е ситуацията в напоителните системи. Там също има големи пробойни, големи загуби. Даже на вчерашното заседание, доколкото разбрах на Министерски съвет, е взето решение да бъде подпомогната напоителни системи, за да си довършват проектите с европейско финансиране, които са започнати преди няколко години. Тоест, освен че не инвестираме винаги там, където трябва, инвестираме бавно. Не изпълняваме мерките в някакъв бърз темп. И така това се натрупва, защото в същото време системите стареят, проблемите се натрупват и идва момента, в който природата ни лишава от воден ресурс и става все по-сложно да се управлява този воден ресурс. Видяхте вчера служебният премиер Димитър Главчев постави и този въпрос пред Министерски съвет. Разбрахме вече, че той ще е следващият определен кандидат от президента Румен Радев за служебен премиер и очевидно това служебно правителство ще продължава да управлява. Какво могат да направят те в тази посока? Какви мерки могат да предприемат? Защото той поиска да се сформират работни групи, които да вземат спешни мерки за хората, които страдат от безводие от много дълго време. Аз в известна степен се съмнявам, че можем много бързо да решим тези проблеми, защото това са проблеми трупани през годините. Разбира се, ето вчера е взето решение, ще се подпомогне финансово едно от държавните дружества, за да си осъществи проектите, но самото изпълнение ще отнеме месеци. По-важното е наистина в един момент да осъзнаем, че трябва да се направят работещи програми и планове, които да се изпълняват. Така, например, с новата директива за питейни води, Европейската комисия налага на всички държави членки в Европа да изчислят техните течове по определена методика и респективно ще ни постави цели, които ние трябва да постигнем. Ето това е нещо, което може да се направи в следващите месеци, т.е. да се започне анализ на състоянието на водоснабдителните системи по методиката, която ни препоръчва Европейската директива. Друго нещо е да наистина сега в момента тече обсъждането на така наречените планове за управление на речните басейни. Това са едни изключително важни основополагащи документи, които Министерството на околната среда и водите е подготвила, но много често, поне в миналото, те биват приети и после не биват изпълнявани. Трябва наистина да правим документи с мисълта, че ние ги правим, за да ги изпълним, а не само за да
покрием изискванията на европейското законодателство да има такъв документ. Тоест, моята препоръка към всички експерти, включително и към членовете на Българска асоциация по водите, наистина да се фокусираме върху това, да направим работещи планове, програми, да анализираме там, където са големите проблеми, да започнем целенасочено инвестиции там. Ще отбележа само, че ние дори не работим и с достатъчно достоверни данни за консумацията на вода. Защо? Защото на водоизточниците, на много голяма част от водоизточниците няма водомери. Т.е. ние с аналитични данни работим колко вода се консумира. Също и при консуматорите има не тайна и много нерегламентирано ползване на вода, което също трябва да по някакъв начин да бъде ограничено. Познати са проблемите, дори се знаят и решенията, макар че вече навлизат и нови технологии, трябва да се възползваме от тях. Въпросът е, че трябва системно да се работи. Кой повече може да винен в тази ситуация, в която толкова много населени места са на режим, защото дали това е процеса на засушаване сега, прекалено горещото лято, високите температури, климатичните промени или пък остарялата ВИК инфраструктура, за която непрекъснато си говорим и която, поправете ме, ако греша за тях, за нея също бяха така получавани средства, европейски средства, доколко обаче те са усвоени по направление тези средства и доколко се знае къде всъщност са най-големите проблеми, така че тази ВИК инфраструктура да бъде подменена, да не остава невидима за всички под земята. Засушаването е предпоставка, която изкарва на дневен ред проблема с това, че ние не управляваме добре и не поддържаме добре инфраструктурата си. Средства има по различни направления, включително и държавата отделя достатъчно средства през Министерство на регионалното развитие и благоустройство. Потъват ли някъде тези средства, не, господин Иванов? Не, потъват, както казах, те се усвояват бавно, а темпа на старение е по-бърз. Тоест, няма целенасочен подход. Това е големия проблем. Дори тези средства, които се дават от Министерство на регионалното развитие и благоустройство, те се дават малко на, да не казвам случайен принцип, но не подреден принцип, защото всеки кмет, който е малко по-подготвен и има готов проект, може да вземе средства. Но не е задължително там да е най-голямата нужда. Тоест трябва да има по-централизиран, по-системен подход в цялата тази работа. Като казах нови технологии, искам да обърна внимание. Има вече наистина през сателити, може да се хващат големите течове по довеждащите водопроводи. Всички наши съседни държави прилагаха такива мерки. България някакси не успяваме да вкараме новите технологии на време. Ние през Българска асоциация по водите се опитахме пилотно да направим такъв проект. Той е, мога да кажа, успешен. Също, все пак да кажа, че в началото на октомври Българска асоциация по водите организираме голяма международна конференция, свързана с намаляването на загубите. Сме поканили водещите експерти от цял свят, включително от Канада, Америка. Всички са добре дошли, включително ще поканим институции. Дайте само няколко мерки за намаляването на тези загуби, защото знам, че те са много висок процент, 60%. Най-сигурната мярка е подмяната на водопроводите. Но това също трябва да става, след като се направи добър анализ. Измерване, зониране, това означава да се намали периметъра, в който се търсят въпросните течове, и след като се знае къде са най-големите течове, там се инвестира. А не просто, понеже този водопровод да по-лесно се изпълнява, се инвестира в него. Имаме примери в някои населени места, където с десетилетия не можем да решим проблема, само защото намираме правилното проектно и технологично решение. Имаме примери, в които са изградени водопроводи, но те не работят. Ето това не трябва да се допуска. Трябва да се взимат мерки още по време на изпълнението и да не се допускат подобни случаи. И докато чакаме всички тези анализи, всички тези мерки, както каза и служебният премиер, да се предприемат сега колкото се може по-бързо, каквото и да може да се предприеме, какво правят всички онези хора, които в тези населени места, които са без вода? И те не са без вода ден или два. Да, наистина това е изключително неприятна ситуация за тези хора. Малко може да се направи, да се търсят всички резерви, които са около населените места. Алтернативни източници по някакъв начин, повърхностни подземни води, какво може? Те
те подземните водоизточници и те бързо изчезват. Тук можем да изтъкнем, някои експерти казват, че причини за това са изсичането на горите, но това са пак системни проблеми, които едва ли ще могат да се решат за ден-два. И разбира се, ВИК операторите да доставят по някакъв начин чрез водоноски и вода, така че поне докато започат да падат дъждовете и да се напълнат водоизточниците, те хора да имат някаква битови условия. За съжаление, това не е проблем само в България. Ще напомня, че в началото на годината, в началото на пролета, подобни проблеми имаше във Франция, в Испания. Тоест, нещата не са локални. Само при нас. Но това не трябва да ни успокоя, защото при нас са големите загуби, ние имаме големи резерви и трябва да помислим за хората, инженер Иванов. Благодаря много за този разговор.